Мама, ты выросла, тупо птица. Ай, здравейте на всички, аз съм Гошката БГ и днеска снимаме да Resident Evil 7. И днеска да започнем. Нова игра. Започваме. Това е една нова игричка, която също е хора поредица, която казах, че ще започвам. Така. Нека се нагласим. Само да речем, ще го пустим на Easy. Защото аз повече не мога. Не знам нищо по принцип за историята. I'm gonna be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby. You were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Майковичка. Кой звъни бе? Ех, някой ми звънка. Hey, да? It's Ethan. Здрасти. Oh, hey. You all right? Ага. You just disappeared the other night. Yeah. Разбрах. Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. Ама те от играта звънката. She's back. They found her? How? What happened? I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank. She wants me to come and get her. Where is she? Dolby. Dolby, Louisiana. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. Пуста тука. Ще видим малко опшените. This is the place. Comprime so. Asa so. Ooh.
Трябва да намерим Мия. Хора, аз съм попикан от страх, не знам какво ще стане. Ехо. Поставя. Трябва да сваля една слушалка, направо откачам. Добре, стига толкова. Много красиво, но... Остава тука, бе. Кой е мъвца? У, аз си виждам краката. Може ли го отворя? Можем, бе. Кой е това? Яде. Join us. Това е добро ли? Колко на добро? Какъв подарък е? Аз мразя подаръци. А пей да са такива. Стоп тук е. Боже, не ми кажете, че нещо ще изскочи. А, мале! А! Къде си е? Има да ранява, моля се. Приятел. То зад мен, нали? Зад мен си, нали? Хора, да стръгвам целя. Това е доста много за мен. За дървото ли се криеше? Мама ти мръста! Тъпа птица! Това е индестрактор и царя, мама ти! Дано ви харесва поредицата. Оле! Да ви кажа само, че съм много бъзлив. И не искам две слушалки. Какво става тук, бе? Искам при мама. Моля те. Оле. Да не скочи нищо само тук през то прозореца. Ама аз не искам да влизам там. Хора, настръпвам цяле нещо, че изскочи. Стресна много. Що стана толкова тъмно? Кой се тури в тата? Хора, страх ме бе!
Извините. Което това за Бога, бе? А умирам, хора, бе. Не мога да издържам тихи. Махица! Колко години? Слушай, бе, мъртъв човек вътре, нали? О! О! Коста тука е! По-ужасно. Сега ще падне, ще тече кръв, нали? Забавлят с моята фейскам. Ще отидем горе. Мечка страх, мен е страх. А мен много ме е страх. Оле горечко. И ти ми прави нещо, молята. Ох. Да седни чаш от кача тука. Имаме диск. Ако... О! Аз картина да не мръдна. Мора мала места. Как ще издържа с тази игра? Това моята сянка ли? Ма скъм там! Абе, какво ще пустите са, бе? Мале, треперят ми краката, хора, не мога. Остава тука. Мале! Where did you find this guy? Give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was 2 fucking years ago. I don't do ADR. Да не видя някой да не са криза от мен, че. Again? Just don't be surprised if we have to make a change. New plan. We do a walk through the inside first, then we shoot the intro. Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay? No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic. Това защо се рулее? Are we rolling? Now let's go. Get out of the way.
It's locked. After you. So, why are we in hell this time? Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds? Ooh, is it haunted? Fuck me. I was an anchor, you know? We can't sub, Pete. Not anchor. What's that? Nothing. What's the story, Andre? Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual. How long do you say this place has been abandoned? 3 years. Трябва да се увери, че още звука да поудея. So, Hillbilly Joe and his family go missing. Not Hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Ето нещо му съдбът на хора тук. График. Фулскрин. Bad seat, apparently. Ah, shit! I know I should have worn my good shoes. Oh, shit. Glad I had my shots. Although, this would make a great backdrop. Andre, what do you think? Andre? Andre! Andre! Clancy, you see where Andre went? Andre? Andre? Where is he? Unfucking believable! This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy? You stick with me. Потно за задника, ще се залепа за тебе. Не искам да гледам назад. What the fuck was that? Did you hear that? Ти фреш, що мислиш, аз не искам. Andre? Where the fuck is he? Andre, where are you, man? You gotta be fucking kidding me. All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show. Ето го Андрея. Need a nice hero shot of me coming down the ladder. So you first. What do you see? What is it? Андрей? Jesus.
Рад у тебя номера. Страх. Посветли на ли? Мале! Мале! Майко! Не, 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 не! Благодаря хора, че дойдете ма гледахте. Аз бях Гошката БГ, беше ми приятно. Дождане, дайте един лайк, един каквото искате. Алгарите за мен, това беше за всичко. Дождане, чао-чао. Мале.